Здравейте, ютуби, аз съм Нексов и днес ще ви покажа как да си направите душ. Така, сега ще разгледам малко как е направен. Както виждате, там е бойлера, един пистон и с тези ръчката се свързва с пистона. Ето там има редстон, репетитор после и всякакви неща. Ето как точно се прави. Виждате, че пада водата. И добре, сега да видим какво ще ви трябва, за да го направите. Добре. Нещо, което да го покриете. Всъщност аз ще го направя с диамантено блокче, пистон, нормален, редстон, една врата за входа, малко светлина, репетитор и вода. Добре. Започваме! Значи сега правим една къща от 7 по 7 квадратчета. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Така. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Така. И ги свързваме. Тук слагаме като врата. Добре. Сега правим пода от диамантени блокове. Вие си го правете в какъвто материал искате, който ви харесва повече или който най-много ви подхожда на вас. И тук оставаме 4 квадратчета, които ще сложим диамантени блокчета отдолу и отстрани, за да не застава грозно. 4 нагоре, ето така. Нагоре. И така нататъка. Сега ще трябва да изчакате малко, защото не знам как се прави пауза с Fraps. Camtasia Studio знам, ама Fraps е много труден. В смисъл не труден, ама повече съм правил с Camtasia. Така, значи покрива е най-важното, защото точно там трябва да сложим водата и всичко. Добре, слагаме светлина, така. И готово. Така, сега правим една дупка тук. Една ръчка ще ви трябва. Слагаме ръчката тук. Добре, после ръчката би трябвало да е точно тук горе. Ами да. И тук що я счупех. Така. Слагаме ръчката. Добре, ръчката е тук. Сега ще трябва да отидем горе. То даже аз не съм сложил пистона, който трябва да е тук. С това. Нещо като комин направете. Така. Тук мисля, че трябва да ги оставим. Добре, така. Да не се вижда какво сте правили. Окей. Добре. И би трябвало да направите точно ето това. Сега ще ви го направя. Ето, погледнете добре. Ето, както виждате, е перфектно. И добре. Значи ръчката е тук. Сега свързваме ги. Ето така. И един репетитор е тук накрая. Това няма да ни трябва. Окей. И мисля, приятели, че е готово. Както виждате сега. Опа, не сме сложили водата. Правим комин. Един комин малък. Така. Слагаме водата. И ето, че имате вашия душ. Ето така отваряте и затваряте и можете да се къпете когато си искате, без да ви свърша водата. Това е от мен. И гледайте за нови клипове, за да си правите яки неща, да ги използвате.
И много интересни неща ще правя. Също ще почвам да качвам хакове, модове, както всички знаят. Това е от мен, Нексов. Yeah!